Ето това видео за абсолютно всички, които се сблъскват за пръв път с автомобилите на Volkswagen или от тези, които са по-нови модели. Искате да се смените езикът в автомобила. За начало вкарваме ключа, след което даваме на контакт. След това виждате навигацията, задължително запалваме. След което имаме меню. След меню имаме две точки долу. Съответно даваме надясно. Идваме на сетъп, който е в случая. При вас може би ще бъде шпрахунг на немски. В моя случай вече е променен на български. Може би е на всички останали езици, както виждате. В случая сега ще го направим на друг. Ще говоря обратно на български. Няма нищо сложно. Вече сте на български. Даваме назад. И даваме меню. И може да ползваме абсолютно всички останали екстри. Всичко се променя на български. Надявам се, съм бил полезен.